За трети път правя това видео. Това ми е къщата в Америка. Това е съседа, босненците. Тия не ги познавам. Това са американците. Това е тук, това пътя, това вече е всичко тук. Сега отивам. Това тук са казаните, слагаме ги да ги... Те идват да ги взимат да ги хвърля. Това са колите. Паркирахме ги в гаража. Аз паркирах кията. Форда. Шкомяна. Топката, тук е масата. Това още не знам как се казва. Портното, не го знам. Ще знам вкъщи. Окей. Това са кънките ми, обувките. Всичките моите обувки. Има и тук. Тук още има. Не знам. Окей. Това е телевизора. 55 инча. Samsung. Това е колелото, дето никой не го ползва. Някакви цветя. Бах ти дивана. $3000 за един диван се да, но... Дивана... Масто. Ей, прави видео. Имаш. Масто. Шкафа. Почта ми го направи. Как се режи. Тя не знам, че гледа. Тя не мога да види. Кухнята с малко телевизор тук идем. Тук пълни вода. Тате. Тече шоколад. Тече шоколад, ама някой да го изде. Пълен ли е? Малко. Кажи здрасти. Здрасти. Мамо, кажи здрасти. На кой? На... Който го види. Виж различката. Мамо. Не, ти имаш снимки. За кое? Стировката е. Окей. Това е кухнята. Печката. Микроволновата. Тук. Чипс. Самолета. Всичко изпразнихме. Това е офиса. Не е офиса, ами. Тук спът гостите. Един фосет за балтиката, ама няма място. Няма ли? Няма място го взема. Виж какъв хубав фосет. Няма място го взема. Ще плачем. Няма място. Ще кажете, аз се разсърдиш, виж. Боля ли? Няма място. Пазим никой да ни влей. Блокираме цялата врата. Параната. Има телевизор тук. Боля му корема. Много рязко пише това. Нещо ми стана. Много рязко пише това. Тук е коридора. Валя, къде ходихте на обяд в училище? Чифоле. Чапотле? Да. Колко пари изхарчи? Ало? Това е моята стая. Тук ми е iPad-а. Тук се прави домашно. Един-два пъти на година. Не е много. Не, тук прием филми. Това. Тук е интернета. Там държа долу да играш и чорапите. Малецата. Тук ми е Smart TV. Телевизора ми. Тук вижда ли се човек? По-хубаво се вижда така. Тук ми е Xbox с игрите. Ще ми е хубаво. Виж какъв сладък го цяло, виж какъв хубав. Тук си... Тя да направиш някакви шкафове да се държа телефона, да го изключвам. Тук ми е сол. Канам ти играя по... Цели дни играя. Цели нощи играя. Тук това е един от моите часовници. Тук нещо говоря. Всякаките ми. Човек нямам нищо в гардероба, защото всичко е в куфара. Ще на брат ми стаята. Телевизора.
Виж го, играчки. Не е добре, но... Куфари. Това ми банята. Шпическата. Хареса ли? Окей. Това е банята. Това е всичко. Окей. Чай на бързо ще влия. Те неща да влия. Спалната. Дран. Това е тяхната баня. Тяхната баня. Вън е много топло отвънка, ще това е отвънка. Направо да скоча басейна с телефона. С температурата. Не знам, 40 градуса. Чашата ми. Мириш ми краката, зато и са шарапите на маса. И тук ще я потая петечка първо. Ей го батута там. Тук лосто и за ковички имам. Умрът. Не ми омръзва, много съм мързелив. Тук камената ма. Всичко изчистихме. Камената. Мишката на камената. Барбекюто. Пейката. Виж, тук са къпят след басейна. Душа. Сега аз ще отида. Е тука. И тук баща ми постои барака, я да видим. Малко събрах. Най-важното нещо в двора. О, заключи я. Момент. Тук лампа. Много неща строи. Виж. Хуй неща. Зелени неща. Тук ми е баскетболния кош. Играе някой път. Правилното. Двора отворен. Кар би използвали. Ко става? Това полицаи ли са, бе? Той не моля чисто чилно двора ми. Тук предига штанги има. И това ми омръзна. Това ми е коша. Така. Добре. Между басейна. Сега не си изтърва телефона, че направо ще умра. Бе, чисто спът. Ще баси моля коч в басейна. Басейна. Ще ми 3 халса. Тая дупка там, дето я виждаш вляво на прозореца, тя е направена от кълвач. Тая тук има сигурно 50 000 котки. Не е добре. Като джунгла. Шезлонгите. Ходи да носи пейпари на камената. Харти. За загорени. Ще ги гориш ли сега? Сега ли е? Окей. Сега отивам. Виж преди заки ми греш, виж, ама той умря. Какво направи? Тук държим. Не знам, ми 3 халса. Виж го. Виж какъв красив. Сега да отидем тук набързо. Тук погребах заека ми. Виж. Шуши Добрев.
Аз даже не знам колко му рождение ден. И трихал съм. Сега ще им нагоре. Тук баща ме накара да сложа бензин. Да опази ли нещо такова. Трябва да отворя прозорците, защото много не се вижда. Вижда се. Трихал се чай. Знам, че не се виждам спокойно. Чай, че малко пай. Може да има някакъв паяк. В тези пажи много ме дразнят. Окей, отворих прозореца. Ето сега. Сега се вижда всичко. И тук е прозореца, но не ми се отваря. Мога ли ще седите? Тук ми е дивана. Какъв диван имам? Тук е дървото, мина дървото, ама... Падна ми знакчето. Какво знак, Корона. Тук... тук стрелях неща. Ча да отворим това да ви покажа. Пажени! Виж, тук виждам всичко съседи. Мога ги гледам. Преди да са голи, Къде? Чай да затворя. Чай тук да отворя. Виж, тук преди имах телевизора, ама не съм ползвал този телевизор. Виж, баскетболен кош имам. Това не ще го сложа в стаята ми. Направо. С малката машка, с малкото столчи. Какво сладко? Бензина, тук това. И ми лампи. Само че баща ми спря тока. Чай ми патилото. Охо! Треволяци и чудо. Тук да излезем. Тук всичко се вижда. Виж американското знаме. Виж покрива. От какво направим? Не мога много да стана, защото да ни падна, ама. Сега ще затворя. Трябва вече го заключваме. Някой може да влезе ли. Да не обере. Чай сега да отворя това. Дъндъра. Окей. Прилетила. Я забрах как снимах. Така снимах. Дръжката, над злата дръжката, какво прави дръжката, над злата дръжката? Сега вече затворих джама. Тук това нещо е много удобно. Не знам с кога е пълно, с лорис ли, ама много удобно. Като зебра. Ще отворя още. Чакай да сложа тук. Виждам ли са? Не знам. Тъмно стана. Страшно е. Въй много е топло, въй не. Прекалено топло е, човек, това не е нормално. 100 градуса направо. Ай, човек. Окей. То, лампата работи? Не. Тук мога да заключиш. Тук не се вижда нищо, няма значение. Тук мога да заключиш това с вратата, ама няма значение. О, колко е топло. О. Чай. Ето трябва да така ли ми дивана. Ти път спах тук, ама ще ми беше удобно. Махич.
Не чувате ли училището да чуят? Това е много хубаво училище. Окей. Ей го от отзади. Какво? Показах я! Чай! Дядо, той ти иска да ти покажа каква баня направил. До кое дърво е? И се къпче на дървото ли? А сега виж па. Това баня е. Да, ако дойде, ще се къпи тук. Да, не мога да се къпи като къщи, не мине като животно. Ма да, водата е топла. Лятото тук е по-хубаво. Не, че вкъщи не може. Вкъщи зимата. Да. Окей. Айде. Айде, ще види България. Окей. Айде. Сега пачето покажи го. Паче се, новата маза. Това Валю, поне Валю да снима. Тук закачихме за сянка, той нещо в батута. Дай, Валю. Окей, готов съм. Чао. Ще се видим след 2-3 дена.